На 6 января българската общност в Република Молдова и Украина отбеляза 175 години от рождението на гениален поет, великия български борец за свобода Христо Ботев. Ако за руснака Пушкин е все и вся, за англичаните е Шекспир, румънците заедно с молдовците си имат Еминеску, ние българите си имаме нашият велик и неповторим, уникален Христо Ботев. На Ботев творчеството много насыщено за такъв малък период на живота. Христо Ботев живя 29 години, Александр Сергеевич Пушкин 38, да беше поживял хотя бы още 10 години, колко творби щеш да направи. И днес, когато четем неговите стихови, намираме отговор на нескашните проблеми. Минуло са 100 години, нека там, 140 години, както той творил, и неговите постулати, неговите призыви към хората, към бюрокрацията, към продажните политици, актуални са и днес. Затова никой няма да забрави Ботев. Много се надявам на това, защото ние от мънички чули си песни на нашите бесарабските българи, където за Ботев, за неговата чета. Неговите стихови се считали за народни песни на нашите българи. И дори после, когато вече четахме неговите произведения в отпечатан вид, разбираме, че нашите баби и дядовци са пели неговите песни. Искам да кажа, че много неща, които той ги е изказал на времето, млад човек, станали пророчески. И затова на барелефа тука написани най-вдохновяващи нас и предишни българи думи: този, който падне в бой за свобода, той не умира. И 175 години днес, които празнуваме деня на рождението му, искам да ви кажа, че потвърждава това. Този човек със своя живот, със своя подвиг, той е пример не само на деца, а на всички българи по света. И това днес отбелязваме 175 години от раждането и достатъчно да видим неговата биография и да този човек за такъв малък период от своя живот направил толкова, за аз мисля, че на много хора няколко живота няма да им стигне. И затова днеска не е само Ботев ще спомним. Ще спомним хората, които, нали, следваха неговия пример. Да кажем за нашите българи от Кишинев. Иван Забунов обичаше, нашия председател, почетният председател на Дружество Възраждане. Идваше и винаги се възхищаваше от подвига на Ботев, от неговата лирика. Георги Касирка, който недавно ни напусне, нали, от този свят. И той постоянно присъстващи на нашите мероприятия в чест на Ботев. Затова Ботев ще остане в нашите сърца, ще остане като символ на свободата, като пример за българите. Една от важните страници от живота на Ботев е свързана с Бесарабия и българите от тук. Както е известно, Христо Ботев учителства в българска колония за Дунаевка. Българският революционер няколко пъти – през зимата 1866-67 години, също през август 1875 и март 76 години прикарва в град Кишинев. Тоест нашият град има пряка връзка с Христо Ботев. Ви знаете, че неговите дядовци и били са тук в църквата Свети Георги, даже и Петропи. Той знае тук кишиневските българи и кишиневските българи го знаят. Прибивава три пътя тук. В Кишинев формира българската дружина, събира пари, след това посещава и Каприяновския манастир. Тази многогранна фигура, представете си, на 28 години, вече е признат поет, революционер и борец за българската свобода, който дава своя живот за своите идеали. Ние, бесарабските българи, затова чтим паметта на Ботев. Имаме тук и паметник, в Твърдица паметник, и в Кишинев, и улици са наречени в негова чест. Какво за тебе значи Ботев? За мен Ботев е един човек, който е борец за свобода. И свобода е една от основните ценности на модерния живот.
без която не може в съвременността да съществува обществото, така мисля. Затова това е един български деец, който повлия не само в България, но и за в другите държави, за този стремеж към свобода и готовността да се жертва за свобода, което е много актуално в днешния свят. Докато до паметника на Христо Ботев се събираха представителите от български обществени и културни организации, ние посрещнахме новоизбрания председател на българската община в Република Молдова. Георги Иванович Барбаров е родом от село Кортин, живее в Кишинев. На 26 декември 2022 година беше избран за глава на републиканската организация. Още веднага в края на годината той започна процедурата за регистриране на документите и новият устав в съответствие на изискване на молдовския закон. Аз съм в тази работа нов човек. Съм човек от лекарския съюз, човек от бизнеса, с обществена работа не съм се занимавал, но надявам се, че ще научим и тази работа. Първото, което ни от моя гледна точка трябва да направим, трябва да вкараме ред в всички документи, които трябва да ги има в общината, за да имаме право да работим така, както по закон на днескашния ден. Ще открием сметка, ще работим с наши спонсори, ще работим с общините, ще работим с правителството на Молдова, ще работим с районните изпълнителни власти в Молдова, ще се опитаме да работим, и както имаме някакъв опит вече за работа с българските административни инстанции, за агентството за българите в чужбина, с парламента с българския, с президента с ни са виждали. И надяваме се, че тези първите стъпки, които вече има направено, ще бъдат съществено разширени, и надяваме се за някакви резултати да има в най-близкото време. Тържествената част в Кишинев до паметника на Христо Ботев беше организирана от научното дружество на българисти заедно с българската община в муниципия Кишинев. Трябва да отбележим, че независимо дали сме пето, шесто или седмо поколение българи, родени в чужбина, ние се прекланим пред величието на този наш българин. Името му е символ на безкорисната, всеотдайна и пламена любов към родината. С неговото име в Молдова са назовани училища, улици, читалища, библиотеки. Името и делото на Христо Ботев завинаги остава в памета на българите в България и в Молдова. Ние дължим на този велик български герой онези народни духовни блага, които днес притежаваме. За нас, бесарабските българи, особено днес, и важно да бъдем верни последователи на делото и заветите на Христо Ботев. Да съхраняваме българска идентичност и да развиваме българско език и култура. Само тогава можем да съхраним и да оцелеем както нация. Да се гордеем, че сме българи на многи елета. Малко са онези личности, откроили се толкова много в нашата история и култура. За нас Ботев е национален герой, който ни е завещал свободата и е оставил огромно духовно и нравствено наследство на идните поколения. Скъпи сънародници, годишнината от рождението на Христо Ботев е повод не само да почетем неговата памет, но и да си припомним общо човешките ценности и добродетели, които той олицетворява. Вярвам, че всеки от нас носи поне частица от тях в себе си, което ни сплотява, дава ни сила в трудни моменти и ни позволява с гордост да се наречем българи. Нека винаги помним и следваме заветите на Христо Ботев. Поклон пред паметта му. По случай на 175 годишнината от рождението на Христо Ботев, българите в Кишинев възложиха цветя пред паметника му. Христо Ботев е велик син на България, личност, която остави следа не само в българската, но и в международната история и култура.
Ние дълбоко почитаме и поставяме Христо Ботев на пиедестала на величието, не само заради неговата смелост, героизъм и саможертва за свободата на българския народ, но и заради ненадминатия му творческия гений, създава едни от най-брилянтните произведения на българската поезия. Стар български обичай седянка в миналото често практикуван от нашите предци. Само допреди половин век седянката е била характерна за българския бит. На седенките са извършили различни трудови дейности. Като приключваше сезон на полска работа, от късна есен и чак до края на зимата се организират седянки. Обикновено жените носили със себе си някакво ръкоделие. Седянката е била място за социален контакт на младите и старите. Всеки е ходил да се научи или да научи другите, да се весели или да поприказва с другарки и приятелки. Днес вече не се свикват такива седянки. Обаче в град Тараклия младите жени все още имат желание да възраждат народните традиции и обичаи и решили да ни покажат как минава тяхното свободно от грижа за семейството време. Тя ги е поканила по случай на подготовката за празника Старата Нова година Снежана Каряк. Очень, очень обичаме да се сбираме и при нас, и на природа обичаме да изляваме. Малко кво помна от моето детство, съм родена въобще на Украина, в село Ореховка, Пандаклия се казва. Помна, но по-малко все ж таки. Рядко удихме, наверное, а пък тук на квартирни помни. Пък сейчас начавам отново да се уча. Се ожених за тараклийски мъж. В тяхната семья много почитат български традиции. Малко се научих от тях, от свекърва ми, от свекъра. Свекъра ми се казва ще царствие небесно Васил. И стара Нова година у нас всегда беше пълна къща с гости, дърпахме баници, обязателно това беше всичките негови сестри, дяди, тети, всички до вода. И заради това то празник първи от всичките, дето го познах. Събрахме се благодарение на нашата стопанка. Тя не събра покрай себе си. За какво я благодарим? Това е нейната къща, пак се събрахме тук. Искам да ви кажа, че най-вкусните празници, най-вкусните, най-веселите, най-хубавите празници в нашата голяма компания става или в нейната къща, или в техният ресторан. Това е нашата Снежана. Може ли да се нарече това седянка? Абсолютно. Това е чиста седянка. Ние се събираме така. Може да се каже за Нова година ли е било, рожден ден ли е било. Бабин ден ли е било, всички празници, ние се събираме, готвим си голяма маса, викаме си мъжете, децата и на голяма маса всички весело празнуваме. По случай на Старата Нова година седянката от дома на Снежана се е превърнала в мастер-клас по кулинария. Нейните приятелки решили да направят празничната маса с традиционни български ястия, типични за посрещане на Василев ден по стар стил. Освен постни запечени картофи, най-главното блюдо е баница с късмети. Аз в момента подготвям късметчетата, които ще слагаме в баницата. Всяко късметче го набелязвам. Има клонче отгоре, клонче отдолу, където няма клончета ги надрязвам и ги описвам тука. Така е правила моята баба, така тя ми е научила, така правим и ние сега и учим нашите деца. Сега Лиля ще направи тестото и... Какво означават пръчките? Какво могат да означават? Здрави, късмет, който има гадинки, пари, да, коли, кой каквото има, такова е разпределят. Да, всяка къща си има свои неща, така че ги подготвям. Подготвят се толкова късметчета, колкото човека в семейството са. Так, аз правя баница, дърпана баница. Моето семейство има мъж и две лапенца, момчета. Ти обича тази баница. Това е традиционно блюдо за 14 януари, за стара година. Тогава ние слагаме причинца или записки. Но, да. Но моите мъжи очень обичат тази баница. Аз го правя, може би, даже като една седмица.
Сейчас започваме да направим сначала кълбоченца. Сетника трябва да ги разточим. Не на големи. А те... Тук ми начиния. Слагаме масло. Това тесто трябва да бъде много масло. Кой ме научи, аз даже не помня кой ме научи. Наверно, баба, не. Мама. Мама ме научи. Аз мислих, че това е много тежко. Но това не е тежко. За мен е по-лесно да направя баница, чем да точа кръстачки. Ма знаеш, че занаята се краде, а не се гледа. Така, да те учат. Най-добре да се научиш, така старите българи казват, че занаята се крадял най-лесно. Занаята това е да се научиш на нещо. Ако искаш да се научиш, трябва да подгледнеш от някой. Защото когато ти разказва някой как се прави, той не всичко ще ти каже. Започваме да... И толкова сколко стовя, мисля, че няма да му подведи. Те полекичка ни бързаме. Даже като може да бъде някаква дупка да стане, няма нищо. Може ли още веднъж да кажеш какво влиза в тестото? Тестото е най-лесно. Брашно, сол и вода. Аз още обичам едно яйце да туря. Или масло, или яйце. Но то маслото е стига. И го оставяме да се опочини 50 минути. Да, то се опочива. След това те си правим в чинийката. Аз направих сейчас много, не знам. Се надявам, да. Аз ги прибърнах, да. А те. Това ще бъде първото, ще го видим, да го ресим. Так, тук у нас отвара, сирени. Моите лапинци очите обичат зелен лук и зелен копър. Много вкусно. Това е по-весенно, но вчера правих с укроп и с лук, беше очень вкусно. Так. Късметчетата? Ади, късметчета котуряме. Слагайте ги, аз ги нарежам. Ние слагаме и след това же четем. Так, сега е най-интересен процес. Слагаш едното, затова е късмет, на който ще ми се падне, а само където слагаме. И така правим. Опа! Затова му викат късмет. Ами, дей наша сача го сача. Първото го правим. Аз обичам да бъде въртяна. Тя тогава се получава по-пъшна. Това туряме, слагаме тук в середата. След това ще започнем да въртим по круга. Докато те се учат да правят, аз ще кажа една приказка от моята баба. Как на сиденките, щом сега сме нещо като типо, нещо като сидянка се правим сега. И те са ходили, ние сме сега тук само жени, а те са ходили с техните момчета. И някоя свободна мома влиза на сидянката и... Как баба вика, ни не страх да ни не вземат моето момче. И как да разбереш, че той е вече заето? То седи до нея, тя се плете с нещо и като влиза някоя свободна момиче и тя само с фарсата, ей така прави на колената му. И, да. Билязан вече. И това означава, тя вече знае, че това момче той е заето и няма да сяда при него. Това е готово. Впиеш? Тя става по-голяма, по-красива. Половина час. Тестото очень тънко и той наскоро са... Отварата не трябва да се пече. Тестото тънко, то наскоро се пече. И тя се получава тъничка, очень вкусно. Още едно традиционно, типично за бесарабските българи ястие беше направено от кокошка. Нашите баби ни го наричали иния и са го готвили на скъпи гости или когато се събира цялото семейство. Гад се ожених. Моят свекър вън на любой празник и не беше на стола. Това национално блюдо присутстваше всегда. Това сетне ми уже допълнявахме разни. И нето са готви. Кокошка, лук, брашно, червен пипер, се зажарива всичко, се залива и се вари. Ми във вашето семейство също ли всяко имаше своя мръвка наречена? Да. Задължително кълката беше на дядо. Раньше беше кълката на глава семьи, на мъже. Тритката, шайгуня на жената. Крака, гребнаци, крила на децата.
сега ми поменяхме традициите, кълките на децата ги даваме. Пък ми едем крилата, гръбнаците. И ние задължително я готвихме в неделя. Баба готвеше след черквата, като си идваше. Ние сядахме и обядвахме именно с едника след черквата. Да, както на въходните, моята баба тоже в неделя. Това обязателно едника, кръстачки. Това... Сега тук какво започнахме от месото, нали? То се пържи, после лука. Да. Червен пипер, брашно, го залиеме с уде, в конце тургаме чубрика и гьозан. Да. Това са задължителните приправки на ениката. Сейчас пару минута же повреди мой. Още баби ти казва луко манджа, защото има много лук и повече от... Да, то с турго очень много лук. Да. Повече нищо няма, ни пипер, ни морково, нищо. Моя мъж до сега обича ениката, това е... Да. Със топло хлябче. Добрите стопанки винаги знаят какво да правят с излишници. Така с тесто за баница с късмети те приготвиха тиквеник, т.е. вместо сирени сложиха тиква с захар и се получи сладкиш. Една от тях дойде днес на седянка специално заради това да се научи да готви дърпана баница. Живеех много години с баба, затова много не съм правила, защото и мама, баба всичкото го правиха. Аз бях атей, като гледах отстрани. Сега живея уже отделно със своето семейство и искам да се науча да правя баница, да правя еника, както моята баба и мама са правили. И знам, че ага, моите дружки много вкусно готвят и много вкусна баница правят. И им казвах, че да ме научат сета и да направим. Ага, днеска се събрахме и се научих да направя една вкусна баница. Научих моята сестра от първо. Снежа тоже не можа да прави баница. Буквално години 2-3, да? Снежа как-то, да. Тя мисли, не, това е много тежко, няма да моя, но това е, реально казвам, по-милеко да направя баница, чем кръстачки или някакви там пирожки. И, да, дружки. Имам и много дружка добра Надя. Тя сейчас в Германия, тя също, тя има руски корни, но тоже баща е българин. Тоже много добре готви, ние всички ти за нея тежим, за нашата надежда. Да, и тя много нас на научи, и ние тоже научихме баница. И тега Аленка отгая, никак не можах да се сберем, пък ниска да, готовка с Евикуля попробва, и Аленка тоже, и Наташа. И я думаю, что няма нищо страшно, всички же удивим нашите мъжи. Още един път. С нови неща, с нови знания. Нашите традиции. След като всички ястия бяха приготвени, жените дружно започнаха да слагат масата. Какви ли не вкусности така познати от традиционната ни кухня, ние тук видяхме. Сирене, суджук, трушие с български подправки, мирудия и червен пипер. И дългоочакваната баница, която наистина стана великолепна. Като седнахме на масата, продължихме да се запознаваме. Казвам се Карамалах Марина. Съм родена в град Ираклия, живея в град Ираклия. Опитвахме се с семейството да пътуваме в друга страна, но пак се върнахме към своите корени и живеем тук. Мога да кажа, че съм щастлива. Много научих от моята баба, от двете моите баби и от майка ми на баща ми и от майката на майка ми. Те много добре са готвили. Моята баба ме научи на нашите български, тараклийски обичаи. Съм ходила на лазар, много лазарски песни научих и сега уча и деца в Дома на културата. Обичам българските традиции, се опитвам да ги пазя и да ги предавам на малкото поколение. Аз съм Алина Озун. Имам молдовански корни, майка ми от Чобруч, Тирасполь город, Слободейски район, село Чобруч. Папа истински българин, аз съм родена в Тараклия, съм българка. Имах много мъдра и талантлива баба, тя от Трояна. Много научи моята майка и тя много си взе от нея хубави традиции.
Аз нига застанах, тя умря, в която аз си родих, но аз много се научих от мама. И тоже възни съм. Аз съм женена в град Чедралунга. А вот те се получи. Но моите подружки аз довадам при тях постоянно, ти при мен. И съдържим и се поддържам друг с други. Сказвам Анжела Кавлак по мъже. Девичата ми Кирнева. Мисля тук, аз съм, по крайни мере, уже в 8-мо поколение, чистокровни българи. От папен Стърна, чичо, дядо, казва, че ми от Греция, под Греция сме дошли. Такие. Бабен Стърна, от мамен Стърна. Това тарклийски българи, малде дошли, не знам. А те блюда, които днеска ги правихме, за мен са привични. Баба, мама, това, всичкото го прави, и аз го правя. Аз повечето както свикърва гледах на всичките, както съм най-голямата и приглявам булките. Правилно ли правят всичкото? Правилно, молодци, добри булки. Обичате ли да се шегувате помежду си? Да, очень, очень. Това у нас приоритетно. А според вас, доколко е важно е така да се събират хората за днешния ден? За мен това, по крайни мере, очень важно. Това почивам с душата. Работа си и работа, бит си и бит, но когато ми се сбираме, това почивка за душата. Ми се посмеем, ми... То есть, получаваме своя зарядка от общение едни с друга. Аз отивам с крила, с крила. Се улыбавам на моите, ти уже от това, че аз такава радостна съвръщам, ти и другия път сами ма сбират. Отиваш ли? И седой весела жена, весела майка. Щом сме се събрали за такава красива маса и не можем да ни отбележим, че българите знаят много красиви песни и българите много обичат да пеят за любов и за майка. Мисля, че сега всяко от нас е станала майка и ще бъде празнично и повярно да е изпълна една песен за майка. Навярно много песни до сега изпяти са за майките ни свидни. Понякога и думичка една достатъчно е те да са щастливи. Когато съм сред своите деца, когато чуя как си мила мамо, задавена от радостна сълза, от мен тогава по-щастлива няма. Задавена от радостна сълза, от мен тогава по-щастлива няма. Готова е през огън и вода да мине всяка майка и да страда от своите родни хубави чеда. За миг дори не чака тя награда. Когато съм сред своите деца, когато чуя как си мила мамо, задавена от радостна сълза, от мен тогава по-щастлива няма.